Повече от 100 нарушения дневно са регистрирани по пътищата във Врачанско през последната седмица. Обобщените резултати на сектор пътна полиция сочат, че за периода в региона са отчетени 710 нередности. За тях са съставени 185 акта и са издадени 435 фиша. Общо 6 са засечените да шофират след употреба на алкохол, като при 4 от тях уредът е отчел повече от 1,2 промила. Проверените за употреба на наркотици са 60 души, като само един от тях е хванат дрогиран зад вулана. Неправоспособните водачи, спрени от пътните полицаи в региона, са били 8. През последната седмица са станали 2 тежки катастрофи, при които са пострадали 2 човека. Дежурните екипи са констатирали още 11 нарушения на пешеходци и 3 на мотоциклетисти. През последната седмица във Врачанско е проведена още една акция по линия Тиспол. Обект на проверка са били товарните автомобили и автобусите. За периода са спрени 253 камиона, като 175 от тях са били с българска регистрация, а останали с чуждестранна. Установени са общо 92 нарушения, като най-много са тези за превишена скорост 40. Останалите са свързани предимно с нередовни документи на водачи или превозното средство, запътуващи без обезопасителен колан и други. След проверките, един камион е получил забрана да продължи пътуването си. За установени нарушения са издадени 12 електронни фиша и са съставени 2 фиша на пътници за минали неплатени нарушения. От 14 до 20 май са проверени и 115 автобуса, от които над 100 са били с българска регистрация. Установени са само 18 нарушения, като най-често шофьорите на рейсове си позволяват да карат без колан в 5 от случаите. Останалите касаят документацията на водачите и на превозното средство. Открити са и 2 случая на техническа неизправност.